отиваме по-рано. Вижте от изгубеният Атлантида. Невероятно. Да, от тази велика цивилизация изжеха парче от слънчевия кристал. Срещай невидима енергия. Кристална луна е зареден и висшият съвет се използва, за да издигне града от морето. Сега вече се нарича кристална луна. Този малък източник на енергия започна и да се изтощава. Много само някой остана путен. Висшият маг. Неговата задача да управлява света, докато кристалът се зареди отново. Докато кристалът се зареди отново. Това нещо отлама наоколо това индианско оръжие, но трябва да влезе на звездната камера. А това няма да е лесно. Използват кристали от форите им, използвайки тези, чудовището от лама ще се разпадна. Добре, време е за отмъщения. Време е за отмъщения. Тези идиоти ми изчупиха щелюбката! Хайде, момчета! Райсбърг, Уирлур, Чуай! И ви Уирлур... Дадете внимателно. Толкова далеч. И толкова лош! Къде кристалното сърчице? Поне разбрахме, че оръжието работи. Сега да опитам още веднъж. Индианско бойно оръжие! Не нахлувайте звездната камера без него. Ей, да, какво? Задикът ми голям ли изглежда в това? Майки! Майки! Време е за почистване. Млъквейники! Хайде! Ще се разстрелям с лапници. Следно поредно заседание по делото за убийството на